Здравейте, приятели! Днес ще ви представя едно видео и по-точно как да оформите веждите си, защото много от вас харесват моята форма и ме питат как го постигам. Не е толкова трудно, днес ще споделя набързо с вас как става. Първоначално трябва да използваме фондютен и да нанесем върху веждите, за да ги пригладим и да няма стърчащи косъмчета. Също така да добият малко оттена на лицето. Ето така. След което пристъпваме към моят любим комплект NYX, който е с сенки, които са за оформяне на веждите. Има няколко цвята. Аз използвам по-тъмния и по-светлият, ето тези двата, като ги смесвам заедно, защото косата ми е малко по-тъмна, както може да забележите. Пристъпваме към нанасянето. Започваме от горния край и правим една такава завъртяна линия, която да оформи контура на веждата. Ето така. Нещо такова. Продължаваме да оформяме и долната част. За да получим нещо ето така. След това взимаме още малко и започваме от външния край към вътрешния да направим една линия по контурите на веждата. Също така горния край гледаме да оформиме да е равен и в унисон с другият край. Не е хубаво да слагате много в предната част, защото тя е по-гъста и изглежда по-тъмна. Ето така. Постигаме ето това. Може да оформите вече според вашето желание, дебелина. Аз обичам по-дебели вежди, както може да забележите в много от моите постове. Пристъпваме към следващата. След което може да използвате тази бяла част, която имаме в самия сет. Да си вземете малко от нея. Може да използвате същата четка, тъй като ще нанесем близо до самата вежда. Ето тук, в горния край. И леко е отдолу, за да се отличи повече по-тъмния цвят на веждите. И получаваме ето това. Чао, до нови срещи!